Здравейте, прекрасни приятели! Днес съм решила да ви говоря за доверието, колко е важно в една връзка доверието. И на първо място искаме да изчистим страха в нашите връзки, защото ние винаги всички се ужасяваме от някои неща, които ги срещаме в нашите връзки и в случая това ни блокира страха. И за да изпитваме отново доверие, сега ще ви дам едно упражнение. Избирате си 10 непознати мъже, които срещате на улицата и започвате да ги молите да ви купят кола. Да, това работи. Действително работи това упражнение. Изпробвайте го и ще видите колко е важно да изчистите страха, защото във вас ще се пробудят различни емоции, страх, но в същото време си записвайте какви емоции изпитвате, когато молите непознатите мъже да ви купат кола. Ще има някои наистина могат да ви купат кола и ще кажат каква откачалка. Всъщност ще ви помня за цял живот. Тук е важно да изпитате емоцията и да си я запишете във вашия дневник. Взимате един дневник, пишете ситуацията. Срещате непознат мъж и го срещам и го моля да ми купи кола. И си я записвате вашата реакция. Емоционалната реакция е важна. Всъщност емоционалната реакция винаги е нещото, което ще се запомни от тези мъже. Но също така и от вас. Записвате си вашата емоция. Всъщност трябва да знаете, че ужаса ще го преодолеете единствено като молите. Като молите това някой непознат да ви даде нещо. И така всъщност ще създадете и нужното доверие. Вие ще започнете да се доверявате много повече на непознатите хора и всъщност да изградите това доверие, защото много е важно класната жена да има доверие в нейния мъж. И всъщност класната жена, тя не му се кара. Може тя да е вбесена, но не му го показва. Винаги, когато е насаме, му показва емоциите си и му казва как се е чувствал в определена реакция. Той може да е вбесил, но тя не го показва. Винаги класната жена сдържа емоциите си, но това много държат мъжете. Да си сдържаме емоциите и да си ги контролираме. И не се караме на мъжете ни никъде на външно място, нито пред децата. Вътре, когато сме насаме, говорим, обсъждаме го и може да сме много обидени, но си издържаме емоциите и нервите. И също така е много важно какво мисли жената за мъжа и обратното какво мисли мъжа за жената. След като сте изградили доверието, може да си направите още едно упражнение. Да седнете да си представите един стол, който има до вас, т.е. да вземете стола и да си представите, че на стола има един мъж и да започнете да го описвате с характерните качества за него. Какво мислите за вашия мъж и после да се смените. Сядате обратно на стола и питате какво мисли мъжът за вас. Каква сте вие в неговите очи. Много е важно да затворите очи, да вдишвате, издишвате и да си запишете всички качества, които усещате. Как той ви чувства, как той ви вижда, дали изпълнявате неговите желания, дали го съблазнявате, дали му готвите, дали му парете, дали му чистите. Всичко, което чувствате е много важно. Пак ви казвам, чувствата и емоциите са основното нещо в нашата връзка. Ние сме човешки същества с усещания, с чувства и емоции и е много важно да си възвърнем на първо място да избегнем страха, да си възвърнем доверието и да започнем да чувстваме и да усещаме чувствата към нашият мъж. Какъв е той и ние да знаем какво мисли той за нас. Тези упражнения, когато ги изпълните, гаранция, че ще може да усещате много по-добри връзки, да имате много по-добри връзки и взаимоотношения с вашите партньори. А за тези, които не ме познават, съм позитивен психолог, коуч по емоционална интелигентност, се обучавам по когнитивно-поведенческа терапия, също така владея методът семейни констелации, метафорични карти, проективна методика, работя с деца и възрастни и ми пишете налично за вашите лични казуси. Сега ви пожелавам хубава съботна вечер, ваша Станислава Стойнова.